Скъпи приятели и сънародници, това, което сме подели като инициатива и се опитваме да направим и го правим вече, е продиктувано единствено и само от любовта към родината. Имаме много цели и сме реализирали част от тях въпреки трудностите, без да имаме някакви очаквания в замяна. Ние знаем много добре, че народ, който не поддържа традициите си, е обречен на забвение. Затова, макар и далеч от родината си, ние искаме да запазим българския си дух, да предадем обичаите и традициите си на поколенията българчета, които растат в чужда земя, но ние ще направим така, че те да не забравят кои са и откъде идват. Длъжни сме. Длъжници сме на славната ни история, на поколенията преди нас, на потеклото си и на поколенията, които ще продължат това потекло. Не трябва да позволяваме глобализацията да ни заличи, защото ние сме нация с богата култура, история и традиции. Светът има нужда и от нас. Фондация BBR и медиен партньор BBR TV ще се радва да приеме нови членове в екипа си. Всеки, който желае да работи и да се развива в сферата на социалните и медийните дейности или просто иска да даде своя личен принос в подкрепата за обединяване на всички българи в страната и по света, чрез изконните български традиции, бит, култура и спорт, е добре дошъл.